Ако попитате едно дете с какво свързва Коледа, най-вероятно ще ви каже с подаръци. Но ако попитате един възрастен, вероятно отговорът ще е с много разходи. Това несъмнено е най-топлият, най-уютният и най-емоционалният празник в годината. Но какво всъщност празнуваме? На теория всичко тръгва от Рождество Христово. Денят, в който според християнството се ражда Спасителя. Но днес обикновено си казваме весела Коледа, използвайки дума, която няма библейски происход и се асоциира не толкова с новото начало, колкото с шума на касовите апарати. Днес ще говорим за най-великата рекламна стратегия, наречена Коледа. Да започваме! В края на годината целият свят затихва в очакване на новото начало. Всички обещаваме, че от до година ще бъдем по-разумни, по-смирени и ще започнем на чисто. И някакси съвсем нелогично решаваме да харчим като за последно. Но защо? Как се случва така, че точно в края на годината целият свят хуква да купува подаръци за кого ли не? От близки през приятели, познати, колеги и съседи, Коледа сякаш идва с ревизия вместо с настроение. Ами има една сила, която обяснява този феномен. И има много конкретна причина защо всяка година януари е обявен за най-тежкият финансов месец с най-много изтеглени заеми. Вероятно няма да ви изненадам, като ви кажа, че консуматорската мания през декември тръгва от САЩ. Още през 19 век се заформя един култ към Коледа, но не като християнски празник, а като празник на потреблението. Мигновено всички търговци разпознават огромния потенциал да натрупат печалба с кампании, включващи Дядо Коледа, витрини и подаръци. И така съвсем скоро последният месец от календара се превръща в един от основните икономически двигатели на Америка. Може би ще ви е интересно, че идеята за размяна на подаръци не е нова. Тя се корени още в Рим. През 5 век преди новата ера е имал древен фестивал в чест на бога Сатурн. Той се е провеждал от 17 до 23 декември. По време на празника са се разменяли подаръци в името на зимното слънцестоене и в подготовка за новото начало през пролетта. Днес, разбира се, цялостната концепция е с доста изменен фокус. И в центъра стои не Сатурн, не Спасителя, а Дядо Коледа. Което пък ни води съвсем естествено към един от най-популярните примери за гениален маркетинг, свързан с Кока-кола. Предполагам, че сте го чували много пъти, но просто няма как да не започнем от тук, защото тази история е емблематична. Първо време ви връщам през 1931 година, когато ситуацията в САЩ е била следната. Народът преминава през периода на голямата депресия, като американците имали много малко поводи за радост. Парите били малко, надеждата още по-малко. Но една компания открива потенциала в това. Кока-кола продава газирана напитка, но има проблем. Никой не мисли за студена газирана напитка, когато навън вали сняг. Вследствие на това, компанията започнала отчаяно да търси начин да запази своите продажби през зимата. И несъмнено успява, защото маркетинговата им кампания е толкова успешна, че лятна напитка се превръща в символ на зимните празници. Дори бих казала, че се превръща в символ на Коледа. Интересно обаче как го постигат. Компанията започва да мисли извън рамките и решава да направи нещо различно. Да открие начин, по който да се впише в сезона, вместо да го избягва. Тогава наемат художника Хадан Сундблом и му възлагат задача: създай образ на Дядо Коледа, който изглежда така, сякаш и той обича Кока-кола. До тогава Дядо Коледа не е изглеждал така, както го познаваме днес. В различни страни е бил изобразяван като висок, строг старец, често в кафяво или зелено облекло. Сундблом обаче черпи вдъхновение от стихотворението A Visit from Saint Nicholas и го променя завинаги. Създава го пълен, добродушен, с червени булзи и щедра усмивка. Дядо Коледа в червено, който, разбира се, пие Кока-кола. Рекламата се появява през зимата на 31-а и ефектът е мигновен. Продажбите се покачват, хората започват да асоциират червения цвят на празника с Кока-кола, а самият образ на Дядо Коледа се фиксира веднъж завинаги в колективното съзнание. Само си помислете колко емблематично е това, защото от този момент всяко едно поколение започва да свързва най-топлите семейни спомени в целия си живот с продукт. Тоест компанията постига нещо грандиозно. Създава символ, който живее самостоятелно от продукта в спомените на хората. Но нещата не спират до тук.
През 90-те Кока-Кола добавя нови герои в своя празничен свят – полярните мечета. Белите мечета в снежния пейзаж, които си подават бутилка, не просто продават напитка. Те продават усещане за нежност, за семейство, топлина и всичко, което искаме да почувстваме през декември. Ето така една компания, устроена да печели през лятото, се превръща в символ на зимата. А мнозина чакат коледния камион на Кока-Кола, който е нещо като шейната на дядо Коледа. И така, след като Коледа вече има лице и цветове, остава да й се даде още допълнителен смисъл. Но и тук отново нещата не идват от религията, а от търговията. Америка от началото на 20 век е гладна за нови ритуали. Това е периода, в който градовете растат, индустрията процъфтява и се ражда нова класа – средната. Тя има едно голямо желание – да покаже любовта си чрез покупка. И търговците веднага разбират това. През 1924 универсалният магазин Macy's в Ню Йорк решава да направи нещо специално. Те организират грандиозен парад с балони, костюми и музика, който минава през целия Манхатън. На пръв поглед това е жест към хората и един вид празничен спектакъл за тях. На практика обаче това си е чист пиар трик, който бележи началото на коледния шопинг сезон. Парадът става традиция, а Коледа повод за икономическо оживление, което стартира като почасовник с празненство от Macy's. Малко след това се заформя и логиката зад Black Friday, денят в който хората буквално нахлуват в магазините, за да купуват на намаление. Черният петък се превръща в национален спорт, като една от основните идеи е още месец преди Коледа да закупиш всички подаръци на по-изгодни цени. Но отново, нещата не спират до тук, защото според мнозина търговци, само един ден за свръхпродажби не е достатъчен. Заражда се още една концепция, този път наречена Cyber Monday. Тя е нещо като дигиталната версия на черния петък, само че в понеделник. И така, от края на ноември, та чак до нова година, целият свят влиза в треска за пазаруване. Това не е непременно зле, защото в исторически план именно този шопинг период спасява икономиката след войните. След Втората световна война, американските компании започват активно да рекламират идеята, че подаряването е задължителен акт на любов и че ако обичаш някого, трябва да го покажеш с покупка. Така се ражда цялата индустрия на празничното потребление и се стимулира икономиката в поствоенен бум, създавайки индустрия от над $1 трилион днес. И говорейки за богатство, сега е точният момент да ви споделя за Hallmark. Вероятно познавате това име като създателите на до болка познатия коледен сюжет. Говорим за филмите, в които винаги главен герой е бизнес дама, попадаща в малко градче, където среща любовта и загърбва кариерата. Да, сюжетът е един и същ, но именно в това е гениалността. Hallmark не продават истории, а усещането за Коледа. И го правят вече повече от век. Казва се, че на практика този бранд разработва почти всичко, което днес наричаме коледен дух и традиция. Историята започва още през 1910 година в Канзас Сити. Тогава трима братя, семейство Хол, имат малък магазин за картички и канцеларски материали. Един от тях, Джойс Клайд Хол, забелязва, че хората се уморяват да пишат писма на ръка за празниците. Тогава той решава да предложи готови картички, красиво отпечатани и сгънати с плик и място само за подпис. Идеята изглеждала незначителна, но все пак я пробват. И се оказва, че тя променя всичко. През 1915 година Hallmark пуска първата си колекция от коледни картички. И това, което до тогава е било просто хартия с рисунка, се превръща в културен ритуал. Знак, че си се сетил за някого. И освен, че си му купил подарък, си оставил и послание. Hallmark буквално създава езика на празничната емоция. Този бранд е причината защо по цял свят на различни езици се разпространяват едни и същи празнични фрази, като весела Коледа и честита Нова година. Това всъщност е надписът на първият им дизайн от 1843 година. Всички тези фрази, които днес звучат като клишета, идват именно от тях и генерират 40% от годишните им продажби през празника.
След това от тази фамилия идва и още един гениален ход. През 1917 година в пика на коледния сезон в магазина на братята свършва хартията, с която опаковат подаръците. В опит да спасят положението, те изваждат на витрината цветна френска хартия за писма. Хората я обожават. Следващата година Hallmark поръчва свои собствени дизайни. И така се ражда подаръчната хартия. Тази случайна грешка се превръща в индустрия за милиарди. А пък през 70-те години представят друг нов продукт – Keepsake Ornaments. Това са малки фигурки за елха, които всяка година излизат в ограничена серия. Днес има над 8000 различни модела, цели колекционерски кубове и дори търгове за редки издания. Те създават не просто украса, а ритуалът на очакване, поради който много семейства дори в България си купуват всяка година нов орнамент за елхата, като спомен от съответната Коледа. Едва през 2001 стартира канала им с коледни филми, с който ги познаваме днес, а от 2009 насам всяка зима се пускат десетки коледни филми с една и съща формула. Организира се дори ежегоден коледен маратон от над 40 нови филма всяка година. Изумително е как Hallmark буквално патентоват емоцията зад Коледа. Ако я свързвате с картички с надпис "Весела Коледа", опаковани подаръци, коледен филм и орнаменти за елхата, всичко това всъщност е тяхно дело. И казвайки коледни филми, в България вероятно няма човек, който да не е гледал сам вкъщи поне веднъж. Това е филм, който е повече от класика и си е направил традиция в повечето семейства. В същото време той е много добър пример за това как се създава коледна икона чрез маркетинг. Home Alone излиза през 1990 година. Това е малък семейен филм, сниман с бюджет от около $18 милиона. За да поставим нещата в перспектива, ви споделям, че филмът се превръща в един от най-печелившите коледни филми в света за всички времена. И приходите му са над 470 милиона. Това е защото Home Alone, освен много интересен и забавен филм, е всъщност маркетинг шедьовър. Филмът всъщност е пълен с продуктово позициониране. В него, например, има една конкретна пица, наречена Little Neros. Това е измислен бранд, който обаче става реален след филма. Освен това има много реклами на Пепси, коледни декорации и музиката на Джон Уилямс, която сама по себе си е реклама на празничното настроение. Всъщност всяка сцена във филма е създадена да изглежда като част от перфектният коледен спомен. И това работи, защото 3 десетилетия по-късно филмът продължава да се излъчва всяка година по цял свят и вдъхновява рекламни кампании и дори нови версии от Дисни. Сам вкъщи е много емблематична продукция, тъй като показва много ясно на Холивуд, че Коледа може да бъде отделен бранд и всъщност може да бъде отделен жанр във филмовото изкуство. И ако създаваш емоция, която хората искат да преживяват отново и отново, ти имаш не просто филм, а продукт, който е без срок на годност. А в Холивуд се търси точно това. Мнозина филмови критици считат, че всъщност златната ера на коледните филми започва именно от Маколи Кълкин. От тогава всяка година се раждат нови сюжети, но те са с една и съща цел – да създават коледни спомени и да ни напомнят как искаме да се чувстваме по време на празника. Разбира се, това не важи само за киното като изкуство. Музиката има може би същия ефект, а даже бих казала по-голям. Несъмнено няма друг празник с толкова много собствени песни и няма друг сезон, в който всяка радиостанция в света да сменя плейлиста си едновременно. Пусната през 1994 година, All I Want for Christmas is You започва като една от многото песни в коледен албум. Днес обаче знаем какъв е нейният културен ефект. Тя е индустрия сама по себе си, с милиони приходи всяка година и десетки ремикси, клипове и реклами. Марая Кери буквално дава старт на празниците всяка година по света. Разбира се, както нищо в маркетинга не е случайно, тази коледна песен също не е случайна. Тя е избрана специално за репертуара на Кери, защото всъщност представлява маркетингово послание. То е изградено върху носталгия,
звуци и очакване. Но защо ни трябват коледни песни? Ами, още през 40-те години магазините в Америка забелязват, че когато използват коледна музика, те създават едно такова специфично настроение, което насърчава хората да пазаруват. През 50-те години пък се раждат и първите компании, които са буквално специализирани в коледни песни за търговски центрове. Просто си представете професия, правя музика за мола. Изследванията затвърждават, че когато звучи празнична музика, хората остават по-дълго в магазините, купуват повече и дори са по-склонни да изберат по-скъп подарък. Това, което започва като музика за фон, всъщност се превръща в икономически инструмент и маркетолозите го забелязват мигновенно. Затова, когато влезете в мола и чуете, например, Jingle Bells в средата на ноември, това определено не е грешка, а си е умишлена стратегия. Но сред всички маркетингови символи, Коледа си има един, който съчетава всичко. И очакване, и изненада. Това е така нареченият адвент календар. Той представлява комплект от 25 малки подаръка, които отброяват дните до големия празник. Но интересното е, че идеята му не е модерна. Тя датира от 19 век в Германия, където се ражда като чисто религиозен ритуал. Тогава семействата отбелязвали дните до Рождество чрез рисуване на линии с тебешир по стената или чрез лепене на малки картинки. През 1908 година германецът Герхард Ланг решава да превърне семейният обичай в продукт. Той създава първият напечатан адвент календар, като вдъхновението идва от майка му. Като дете тя му е подарявала картон, към който са били пришити 24 малки немски десерта, наречени вибеле. Този скъп спомен Ланг вижда златна мина и съвсем скоро форматът става сензация. Лека по лека религиозната идея се комерциализира и изцяло забравя, а на преден план са адвент календарите. Причината те да са толкова харесвани и търсени е в любопитството към неизвестното, самият процес на очакване и изненадата. Което пък напомня за ритуала Тайният дядо Коледа. Secret Santa е обичай, който идва от Скандинавия и Германия. В оригинал жестът бил символ на смирение. Един вид подаряваш, без да чакаш благодарност. Но през 20 век, отново в САЩ, традицията се преражда благодарение на Лари Дин. Лари Дин Стюарт е известен като тайния дядо Коледа на Канзас Сити. Той е бизнесмен, който през 80-те години започва тайно да раздава пари на непознати по празниците. По професия е основател на телемаркетинг компания, като в периода от 1979 до 2006 раздава над $1,200,000 на хора в ресторанти, улици и магазини. Прави го основно през коледния период, като не разкрива самоличността си. Всички го описват като човек облечен в червен костюм на дядо Коледа и каращ бяла кола. Мотивацията на Стюарт идва от лична травма. Израснал в бедност в Мисисипи, след смъртта на майка си, Стюарт получава първата си кола от непознат през тинейджърските си години. Този жест го вдъхновява да предаде доброто напред. По-късно, след диагноза рак през 2006, разкрива самоличността си публично, за да продължи традицията чрез последователи. Историята му трогва Америка и както често става, компаниите веднага виждат потенциала и черпят вдъхновение. Само че жестът на щедрост претърпява метаморфоза и се превръща в маркетингов стимул за групово пазаруване. В съвременната си версия Тайният дядо Коледа е най-често популярен офис ритуал, в който всички колеги си разменят дребни подаръци с таен подател. За жалост, онова, което някога е било символ на безкорисност и трогателна човешка история, днес е поредният пример за това как един жест може да се превърне в търговски трик. А сега да поговорим за наши дни. С навлизането на интернет Коледа се дигитализира напълно. През 1999 Amazon представя нова функция Wishlist. На пръв поглед тя е невинна. Потребителите имат възможност да си създадат списък с неща, които искат да закупят. Тази функция се харесва, тъй като е дигитален еквивалент на списъка с желания до дядо Коледа. Същевременно обаче представлява гениален маркетингов инструмент, тъй като всеки продукт в списъка помага на платформата да научи предпочитанията на клиентите и да им напомни за нереализирани, но желани покупки. На Запад потребителите често изпращат своите списъци до близки не само за Коледа, но и за рождени дни или дори за сватби. Така те получават точно подаръците, които искат от своите близки.
Но естествено, светът на рекламата се е погрижил дори за моментите, в които не знаем какво да подарим. Отново популярен коледен трик е продажбата на ваучери за подарък. Първи за тях се сещат фирми като Macy's през 60-те, а още по-популярни стават точно по време на коледните празници. Пример, клиентите на фирми като Blockbuster купуват ваучери за по 20 или 50 долара, които се използват за наемане на филми, пуканки или други стоки по това време. Това естествено е с цел генериране на допълнителни приходи на фирмата и сформиране на база от лоялни клиенти. После Starbucks и Amazon популяризират допълнително самата идея с ваучерите и ги превръщат в модерен подарък и символ на удобството. И така, ето как, без да усетим, се ражда индустрия, която се оценява на над 400 милиарда долара годишно. Това е реално подарък, който не изисква избор, но създава илюзията за грижа. И най-вече подарък, който мнозина забравят да използват, което пък е повече печалба за бизнеса. На този етап няма да ви очуда, като ви кажа, че няма нищо случайно и в елхата. Да, дори тя, този вечен символ на празника, е резултат от една добра пиар стратегия. Елхата става модерна в Англия през 1848, след като Illustrated London News публикува илюстрация на кралица Виктория и принц Албърт, застанали до украсено дърво. Снимката обикаля света и в следващите няколко години именно това дърво се превръща в задължителна украса за всяко семейство. Или поне за средната класа. А след това се превръща и в традиция във всеки дом. Малко по-късно идват и коледните лампички. Те пък са изобретени през 1882 от Едвард Джонсън. Той е приятел и бизнес партньор на Томас Едисън. Едвард решава да украси дървото с електрически крушки в различни цветове, за да покаже колко безопасно и красиво може да бъде електричеството. Естествено, това е с цел реклама, тъй като по онова време електричеството е нещо много ново и хората не са схващали как работи и дори са се страхували от него. Постоянно са имали опасения, че ще се случи нещо като токов удар внезапно или пък ще започне да гори в дома им и така всъщност рекламата на Джонсън е в посока пиар. Тя сработва и лампичките се харесват. Те стават символ на модерния, просветен дом. И така семействата, които доскоро са се притеснявали от тях, започват да ги закупуват и съответно да консумират повече ток. А ако се чудите как от естествения елхи сме преминали към изкуствени в бяло, синьо или розово, то през 30-те години на 20 век започва активно рекламиране на изкуствената елха. Интересно е, че отново се говори за нея като по-безопасна, защото е негорима и по-практична, по-лека и с по-остра и красива правилна форма. Но знаете ли, че е имал момент, в който повечето изкуствени елхи на пазара са били изобретени от четки за тоалетни? Компанията Addis Brush Company използва същия материал, за да направи първите синтетични коледни дръвчета. Те ги рекламират като леки, безопасни и вечни и така се ражда първият еко-аргумент в маркетинга, без да го наричат пряко така. Macy's от своя страна пък превръща елхата в медиен обект. Коледното дърво в центъра на магазина става фон за снимки и публикации, за да се популяризира самият магазин. А идеята за среща с дядо Коледа в мола се появява още през 1890 благодарение на търговеца Джеймс Едгар. Той се облича като дядо Коледа, за да привлича клиенти и пиар трикът му се разпространява из цяла Америка. По-късно се появяват дори телефонни линии, наречени Santa Hotline, които уж свързват децата с дядо Коледа, а всъщност доста от тях са спонсорирани от брандове като Coca-Cola и Nestle. Но знаете ли, че всъщност телефонните линии за връзка с дядо Коледа започват през далечната 1955 и то заради случайно допусната грешка. В онези години веригата Sears пуска коледна реклама във вестника, в която кани децата да се обадят лично на дядо Коледа. Само че една малка печатна грешка променя историята. Вместо телефона да свързва с белобрадия старец или по-точно с отдела за маркетинг на фирмата, номерът води директно към военния команден център Конат,
който е организацията, следяща въздушното пространство на Северна Америка. Когато телефонът започнал да звъни, вместо сигнали за опасност, операторите чували развълнувани детски гласчета, които търсят дядо Коледа. Вместо да затворят, военните приели задачата с усмивка. Те започнали да проследяват движението на шейната по радарите си и да отговарят на децата къде се намира дядо Коледа в момента. Така една рекламна грешка се превръща в една от най-топлите и трайни традиции на Коледа – NORAD Track Santa, която продължава и до днес. Всяка година на бъдни вечер милиони хора по света следят онлайн, по телефона и по телевизията как дядо Коледа лети около земята. А всичко това се случва благодарение на една допусната грешка в телефонен номер. И така, виждаме как голяма част от това, което наричаме коледна традиция, всъщност е родено в маркетинг отдел. Елхата се оказва PR, лампичките реклама за електричество, песните саундтрак за продажби и дори чувството, че трябва да подарим нещо, внимателно изградена стратегия. Но най-хубавото е, че това вече няма значение. В крайна сметка, маркетинга може да е създал формата, но съдържанието винаги сме били ние. Имаме си и един чудесен маркетингов урок, защото Коледа е доказателството, че дори най-успешната реклама в историята не продава продукт, а чувство. И че понякога не е нужно да вярваш в чудеса. Достатъчно е да ги създаваш за другите. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако искате да му подкрепите пред алгоритъма на YouTube, можете да ми оставите едно харесване, коментар и да се абонирате за канала ми. Така ще получавате още интересно съдържание от мен на различни теми. По традиция, сега е момента да благодаря и на мембърите на канала. Точно вашата подкрепа ми помага да заснемам видеа, да ги монтирам и да ги споделям онлайн. Благодаря и на всеки, който е стигнал до тази част на видеото. Пожелавам ви весели празници и чудесни моменти с най-близките. А сега ви казвам чао и до следващото видео!